Лингорски тук вече при нас. Добър вечер. Казвам, господин Лингорски, не ви ли се струва странна идеята всеки министър си прави данъци? Имам предвид министър Москов, който вместо се занимава с болници и здравеопазване, изведнъж наложи данъци в хранителната индустрия и преработвателната. Дето въобще няма отношение към нея. Как ви звучи? То не е странно, то е притеснително, да не кажа страшно и в някакъв смисъл абсурдно. Това е симптом за факта, че правителството няма макроикономическа политика, няма собствена обща данъчна политика и ние виждаме феодализиране на министрите, всеки явяващ се в ролята на феодал, който налага някакви данъци, свързани с неговите разходи на първо место, които не може да покрие в нереформираните от същия това министър и екипа му системи. Кац издига глобите, тези слагат данъци на храни, утре не знам какво ще последва. Каква е логиката десен кабинет, какъвто претендира да е този кабинет на Борисов 2, е формиран от реформаторите, нали, десница и ГЕРБ. Как така вдигат данъци непрекъснато? Влади Горанов предложи да се прибира 30% от ДДС за телефони за автомобили, защото ги ползвали фирмите и частно. Как ви звучи това? Ами десен не значи про-реформаторски, в смисъл про-предприемачество. Десен, особено в България, означава от другата страна на социалистическата партия, на БСП, наследник на комунистическата. Между другото и в Европа ние не виждаме десните правителства да са особено реформаторски настроени. Дори когато говорим за Германия и нейните икономически успехи последните години, те са в резултат на реформи, направени от левият канцлер Шрьодер преди години, в резултат на което Германия излезна от трудните си моменти в миналото и сега е по-конкурентна способна. Но въпросът ви е и отговор. Мисля, че това, което министъра на здравеопазването, пък той е един от министрите, за който бих казал, че не го следя, показва, нали, какъв е реалният облик на реформаторството у нас. Тези идеи какво правят? Отвличат вниманието или просто е липса на координация и някакъв хаос? Имаше идеята плоския данък да стане до 12%. Слава Богу, отказаха се, помните. Да могат да си го дигат общините до 2%, нали? Спомнете това. Така е. Аз мисля, че и ще се повторя. Правителството няма икономическа политика. И обществото като че ли няма очаквания за икономическа политика, защото очакванията както на правителството, така и на по-активната част от българското частен сектор, не би го нарекал предприемачество, е изцяло съсредоточена върху разходната част на бюджета. Какво правителството ще построи, какво ще купи, къде ще увеличи разходите. Икономиката има две основни части, ако можем така да ги наречем, които са свързани с трансмисия. Едната част това е областта на предлагането, другата е областта на потреблението. Между тях винаги има връзка. Така и бюджетът има две части, приходна и разходна. Напълно разбираемо, ако няма какво да харчим, ако не го съберем преди това. Но ние пропускаме това, че данъците сами по себе си не са най-вече инструмент за пълнене на хазната, с което да се платят някакви разходи на правителството или строителство, което наричаме инвестиции. Защото да си оправиш банята в къщи, това не е инвестиция. Ако имаш апартамент, който ремонтираш, за да даваш под наем и да имаш приход, тогава е инвестиция. Но всъщност ние гледаме на данъците единствено като на възможност да притиснем максимално хората, бизнеса, за да може да напълниме хазната и оттам да правиме разходи, които разходи не са нищо повече, освен инвестиция в изборите на политическия елит. Е да, но има бюджетни сфери, които трябва да покриваме, като МВР, училище, болница, тези пари излизат от бюджета. Разбира се, че трябва да ги покриваме, но ние знаем, че те са неефективни и вместо да ги реформираме, ние търсим абсурдни данъчни решения, с които да пълним още повече пари в системи, които ги хабят. Министър Горанов обаче постави условия, особено в случая с МВР, но по същия начин говори и с другите, че ако няма промяна, ако не оправят своята област, той няма да позволи от бюджета да се налива в бездънните каци. И вече отказва няколко пъти на Министерството на вътрешните работи. Аз познавам министра и съм работил с него и той наистина е един от способните хора, които са израснали в Министерството на финансите. Но вижте, аз не мисля, че министър на финансите в България е овластен. Аз не мисля, че той има свободата да бъде лидер на икономическата политика на правителството, тъй като правителството няма икономическа политика. Той има разходна политика,
А министрите сами по себе си не желаят да правят реформи, защото тези реформи са непопулярни и не им печелят изборите. И оттам стигаме до този феодален абсурд, който първо е феодален заради това, че има някакви разделения между кои министри на кои партии са, и след това е феодален, защото министрите започват да импровизират сами какви данъци ще налагат, глоби или други тежести върху бизнеса и върху широката ни общественост, за да могат да пълнат дупките в системите, които те не реформират. Някъде погледнах, имаше информация, че се опитват сега да вземат и данъци от нови такси за лични карти, пак непрекъснато държавата ни товари. Между другото, това е мой въпрос, винаги съм се чудил. След като им плащам заплатите на МВР, за какво ми взимат допълнително пари за шофьорска книжка или за издаване на документи или за номерата? Освен да се платя разхода, който е 5 лева за една табела, ще ги давам другите 100. Нали вече съм им платил от данъците си тяхната работа? Това е тяхно задължение. Самата карта струва стотинки. Защо ми взимат левове? Дай какви Боже, са тези такси? Дай Боже, повече хора да си задаваме тия въпроси и да ги задаваме публично, защото у нас все още има този атавизъм от комунизма, че има някакви пари, които са на държавата. В съвременното общество, което живеем... И плащам услуга, която те трябва да ми предоставя, защото вече съм е платил. В съвременното общество, което живеем, тези пари не са на държавата. Те са на данъкоплатците. Но забележете, повечето хора в България, ако ги попитате какъв им е дохода, те ще ви кажат каква е нетната им заплата на месец. Много малко хора знаят годишният си доход преди данъци. Хората дори не виждат данъците като пари, които излизат от техния джоб. Това са някакво задължение, което работодателят ли им или някой друг там покрива на държавата. И оттам насетне очакването, че държавата има някакви пари, с които да плаща за нуждите ни. Но когато говорим за страната на предлагането и за страната на потреблението, една икономика расте най-вече благодарение на това, че инвестициите в нея създават повече ефективност, производителността на труда се качва. Страната на бюджета, която е свързана с предлагането в икономиката, е страната на данъците. Другата... Намаляваш ги, насърчаваш, облегчаваш бизнеса, за да може да работи повече. Да, но в същото време, вижте, ние вече се движиме по една траектория, която е много подобна на гръцката, с успокоението, че ако правиме по-малко от това, което те са правили по-бавно, да е няма да стигнем толкова далеч. Не са ли такива заемите, чак? Ами защото, вижте, Гърция през 80-те години, в началото им, дори в по-добра форма, отколкото България през последните 10 години. Обаче тогава идва правителството на Папандрео, калифорнийски професор по икономика на благосъстоянието, което на практика вкара страната в едно непрестанно усвояване, усвояване, присвояване, разширяване на администрацията, неефективност и по този начин де-факто купуване на политическа подкрепа за правителството. Накрая икономиката беше неконкурентна, тя се задъхваше от недостиг и единственото, на което разчиташе, е правителството да разширява харчовете си. Ние правиме подобното. Разширяваме държавата във всички сектори, разчитаме единствено на мерки от страна на потреблението, т.е. разходи на правителството. Цялата ни надежда за растеж е свързана с усвояване на европейските фондове, но ако си погледнем бюджета, ще видим, че скромният ръст от 1,5-2% на година, за което се успокояваме, че е много по-добре от другите, всъщност... По-добре на фона на другите. На фона на другите, всъщност е в резултат на какво 1,5% от брутния продукт на страната еврофондове похарчени и още 2-3% дефицит. Вчера също говорих с Хърси... Ние харчиме 2-3 лева пари на данъкоплатеца през правителството, за да постигнем лев и половина растеж. Но вчера беше господин Хърсев тук, той каза, бе, тези пари, за които кажа, че европейските ги харчим, благодарение това живеем, са 2 милиарда на година, ние имаме 80 милиарда брутен вътрешен продукт, не са чак толкова много. И в същото време целият фокус е върху тях. Всичко, което правителството отчита в най-голяма степен е какво е построило с тези пари или с други пари на данъкоплатеца. И, да, преки чуждестранни инвестиции няма. Разкриване нови на предприятия на големи индустрии не виждаме. Страната на предлагането бива стимулирана по два начина. Един е с намаляване на финансовите тежести, данъци, осигуровки. Един от тези данъци е ДДС. Но другото е регулацията и законодателството, което да направи регламентите по-ефективни, по-прости, но и по-малко ангажиращи бизнеса с това се занимава с бюрокрация. Не виждаме, вие при този кабинет, има ли в Министерството на Лукарски на свалени лицензии, разрешителни режими? Има ли намаление на тази бумащина, за която се оплаква целият бизнес? Всичко, което аз чувам от бизнесът, е общо взето свързано с това, че бюрокрацията расте и ги затруднява. Бизнесът ни започна да се разделя на две части. Една обществено много активна, и тя е активна, защото техните приходи са свързани с разходите на държавата. И една друга част на бизнеса, която е по-конкурентна, която е ориентирана към износ, която гледа да стои много ниско под радара и да не бъде забелязвана, именно защото се страхува от това, че ще бъде натоварена с нова бюрокрация,
Всъщност и бюджетът опитва да изземва от тези, които са на чисто и които са видими, а не да направи нещо по отношение на той да свие черните канали в икономиката. Добре, ще ви поканим пак, когато бюджета ще влезе след седмица в парламента, ще може да видим какво предвижда държавата за до година, какви данъци, какви разходи и какви реформи. Бюджета би трябвало да ги видим. Очакванията ми не са особено оптимистични, защото не само този бюджет, но може би десетина бюджета от тук нататък ще са най-вече водени от това какви да бъдат разходите. И много малко мисъл и усилия по отношение на това какво правим в приходната част, именно за да стимулираме по-ускорен растеж на икономиката. Ще го коментираме скоро, макар че така, както ми го обяснявате, няма да продължи много дълго. То не може да безкрай да харчиш, ако не произвеждаш. Но това ще го говорим следващия път. След малко то ще бъде Юрий Москов, продължаваме с него по темата актуална за деня.